големите думи не са искрени, искрените думи не са големи. Смятам, че за този конкурс не са нужни големи думи. Пожелавам действително конкурса да бъде изпълнен със съдържание. Пожелавам действително бизнесът между руските и българските фирми, сътрудничеството, взаимно изгодното да продължава и надявам се, че Асоциация Милош и другите организатори ще провеждат и други мероприятия, които ще способстват за развитие на общия.